Здравейте на всички! Добре дошли европейски граждани на България! От името на организаторите на този митинг, гражданските сдружения, обществен натиск, Съюз на офицерите от резерва Атлантик, Обединени реформатори, Граждански конвент, Асоциация на българите в Македония Иван Михайлов Радко и подкрепена от граждански сдружения като Достойнство, отговорност, морал, Инициатива за премахване на паметника на Съветската армия и други, ви приветствам с добре дошли! Благодаря ви! Когато пуснах съгласователно писмо до Столична община, за да ги уведомим, че ще бъдем тук, те зададоха въпроса: ама защо точно на площад Независимост, на Ларгото? Наистина, като си помисли човек, днешния митинг под надслов "Да на България в Европейски съюз и НАТО" и не на настъплението на Кремълската пета колона, то митинг с такова название може да бъде на много места в София. Той може чудесно да бъде пред Светия Синод, където Кремълската пета колона води жестока, срамна битка за откъсване на българския православен народ и приобщаването му по религиозни причини към Москва, която си мисли, че ще бъде третата Византия, третия Рим. Този митинг
можеше да бъде и на друго място. Но преди 1 година и половина близо, ние бяхме пред президентството. И митинга ни се казваше "Стоп на кремълската агресия". Тогава нашият президент ни чу. Тогава министър на отбраната, господин Ненчев, ни чу. Тогава министър на външните работи, господин Митов, ни чу. А ние на 21 февруари предупредихме за започващата и вече активно водена България хибридна война. Много хора не ни вярваха. Казваха, няма такова нещо. Но има такова нещо. И в началото на нашия митинг искам да благодаря на нашия президент, който преди няколко дни ясно показа, че той е президент на европейска, евроатлантическа, демократична България. Тъй като напоследък, през последните 2-3 години, тази пета колона България се проявява по странни и различни начини. Но винаги, когато се съберат такива демократи, такива истински европейци, достойни граждани на България, на нашите приятели от Украйна и от други страни, винаги изпращат една лумпенизирана част, която ето там, за да показват тъй нареченото друго мнение. Няма друго мнение в България. България вече 12 години е член на Североатлантическия договор. България след няколко месеца ще навърши 10 години в Европейския съюз и връщане назад няма да има. Този митинг можеше да бъде и пред БНТ, и пред Националното радио, които са се превърнали в проводник на кремълската политика, защото за този митинг, както и за словото на президента ни в Брюксел, там се мълчи. Този митинг можеше да бъде и пред Министерството на енергетиката, където кремълската пета колона е влязла. И вече 6 години България не може да построи 2 километра интерконектор, за да може да получим наша независимост от тази газ руска. Навсякъде можеше да бъде този митинг нашия. Но ние избрахме тук. Тук, на това място, носещо името площад Независимост. Тук това място се нарича триъгълника на властта. Но не защото отдясно е сградата на Министерския съвет, отляво е на президентството, а зад нас е на парламента. Не! Центъра на властта е в центъра на този триъгълник и затова ние сме тук. Ние сме форумът, както преди 1000 години в Атина. Нека добре да чуят всички тези първенци и да знаят, че ние гражданите ги изпратихме в тези кабинети и в тези от нас. Ние сме ги изпратили и ние ще ги изриеме отвън. Нашият митинг е граждански. Нашият митинг не е политически в смисъла организиран от партия. Ние, гражданите, го организирахме със собствени сили. Направихме тази трибуна. Тази трибуна, искам да знаят във всички сгради, в момента е най-високата трибуна на България, защото от тук говори гласът на евроатлантиците, на демократите, които са решени с всички сили да бранят нашият избор и път в Европа, заедно с нашите съюзници и нашите приятели. Няма по-висока трибуна от тази, на която говорим ние, гражданите.
Напоследък решиха да си мерят като на битки кой колко голям митинг щял да има. Не, господа, държавници, партийци, не си мерете хората, не си мерете кой за кого повече гласувал. Това не е битка. Мерете се по достоинство, мерете се по чест. Ние ще ви сравняваме. Ние, гражданите на България, сме горди европейци и затова тук нашият митинг се записва. Всичко, което кажем, ще го изпратим на премиер, на президент, на председател на Народното събрание. В свободното си време да отделят час и да слушат какво казваме. Защото това, което се случва през последните месеци и години, не бихме могли и не желаем повече да търпим. Настъплението на тази пета колона. Днес оратори ще бъдат достойни граждани, които ще ви разкажат повече за нашата визия. Каква България искаме? Какъв президент искаме? Тук, на тази най-висока трибуна, ще застанат почтенни и достойни хора. Вие ще видите и младите лидери на гражданското общество. Затова аз се казвам Димитрин Вичев и ще водя този митинг. Благодаря ви още веднъж и започваме.